Обичам Силистра. Живея тук повече от 56 години. Тук е моето семейство и моите приятели. В Силистра израснаха моите деца. Научих ги, че честността е най-важна за един човек. По време на първия мандат ние модернизирахме градската среда и превърнахме Силистра в по-добър град за живеене. Инвестираме 70 милиона лева в обновяване и осъвременяване на водния цикъл в града. Подменяме водопроводната и канализационната мрежа. Преасфалтирахме пътни участъци в селските райони и така улеснихме придвижването на много хора. Реновирахме Дунавския парк и градския площад. Центърът на Силистра вече е много по-приятно място за разходка и почивка. Открихме и 5 нови детски площадки. Като лекар знам, че спортът е здраве. Затова ние обновихме закритата спортна зала и лекоатлетическата настилка вече отговаря на най-съвременните световни изисквания. Реновирахме тенис корта и една от спортните площадки. Ремонтирахме и закрития плувен басейн. Заедно с моя екип винаги мислим за хората. Реализираните социални дейности в община Силистра са на едно от първите места в страната. Ако ни се доверите, нашата работа ще продължи. Ще открием зеленото пристанище на река Дунав. Вече имаме осигурени повече от 18 милиона лева за настоящия програмен период. Тези пари ще бъдат използвани за обновяване на театъра и младежкия дом. Ще ремонтираме и централната градска част. Изграждането на многофункционална спортна зала ще бъде един от основните ми приоритети. Развитието на общината трябва да продължи. Аз съм доктор Юлиян Найденов, кандидат за кмет на община Силистра, издигнат от ГЕРБ. Развитието на общината трябва да продължи. Всички заедно постигнахме видими резултати и превръщаме Силистра в модерен европейски град. Купуването и продаването на гласове е престъпление.